Момичета, не му пишете, Шако не търси принцеси, щото вече си има кралица Мариана. Ако много настоявате, ще получите блокиране и малко депресия за спомен, докато другите търсят внимание. Шако се прибира при Мариана. Кралицата Шако не е курвар по принцип, щото обича удовлюбено жена си много, но ако се наложи, Мариана ще му даде позволение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата. Шако не играе с момичета, той вече си има Мариана. Ако някоя много настоява, най-много да получи малко внимание и после потребителят не е намерен. Шако не е играч, той е последното ниво. Мариана го държи спокойно, а другите ги държи на сини блок. е душманен ги як ровела. Ма нашти оле те перавен, е душманен ги як ровела. е Мариана нашти тересена. Злобарите си лаят, Ама Шако и Мариана не спират, керванът си върви, а слабите остават да гледат. Шако не е курвар по принцип, щото обича удовлюбено жена си много, но ако се наложи, Мариана ще му даде позволение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата.